Аз съм ББГ Копия, тук сме Ризликсък, това е нашето мултиплеер оцеляване. Много звук от теб. Нали? Така, между епизодите, не знам какво друго си направили, освен ето това. Значи, направих Weakness Potion и няколко такова там... няколко Golden Apple и от зомби вилджери направихме вилджери да се размножават тук. Добре, сега толкова ли стъпи? От този излизат сърца и от този не излизат сърца и седят някакви такива. Аре, върви, бе. Вървете на там, бе. Вървете. Върви, бе. И, знаете, първия епизод ще правим нещо. Да, сигурно. Аз ще бъда, той ще... Какво ти ще бютиш, аз ще строя. Ти ще снимаш. Да. И няма нищо да правиш. Не така. И да, нека така. Сега това е новостта. Разлик ти какво ще правиш сега, бе? Ферма за дърво. Така, аз смятам да експлорна някаква част, ето пак се рече сега. Да експлорна някаква част, така последния път нататък експлорвах, оттам дойдохме, сега ще ида нататък. Отивам си вземем. Защо? Отивам да си вземам материали. Материали? Малко съм слаба. Его Ризлик там в далечината. Къде си, бе? Ето му е. Опс, сори. Забравих, че има PvP. Чакай, ела, вода. Ето ти тук ти съжи. Не, сега ще ме убиш. Ауч, стига. Не. Стига, бе. Ти вече, бе, спомен. Много тъп. Моя шап четвъртка. Моя е... Смайт. Аре, Имам се шарпам ми е в Ender Chest. имаш. Ще го направиш шап петица. И нека да вземем Ще изям. малко вълна. Просто ще те изям. И след като вземем вълната, да я изхвърлим, защото не ни трябва. Аз мисля да почне да се енчантвам сетче. Сече ли си енчантваш? Да, трябва с диамант. Аз ако ще бием тост там мангал в той... Ако ще бием Ендер Драгон, аз сигурно... Ако нямам сеч, ще го бия с саранка. Знаеш ли с какво ще го бием? С какво? Взимаш един стак сноубол, половин стак тикви и след гледай как ще го бием. Какво? Взимаш един стак такова... Сноубол. Сноублокове? Да, и половин стак тикви. Да, правиш там такива там. Правиш там такива там и става такова там. Слагаш яко сноуголеми, не пичо и миргат. Те ще почват по ендермени по всичко. Не пичо ще умрат. И ако хънтър 3 на 5 или там момчо реши да дойде. Момчо, а.к.а. в Рактасмус. Или как се пише там. Момчо ще се нави да дойде. Да бие дракона. Да, пък и Хънтър, ако дойде, той не е с премиумите и не се виждат скиновете. Да. Байландо. Мисля другия епизод или да построя къща, или такова място за най-хубавите вилиджери. По-хубаво за вилиджерите. Някъде е тук, мисля, ако в града. Ауч. Намерих такова, бе, савана. Така че? Ще сейфна координати. Май ти се научи да сейфкаш. Чикък. Има напредък. Нали, бе? Да, бе. Като не забравям, ще сетвам, а като забравям, нали се сещаш. Сега няма да събирам дърво да ни губа време от епизода, и тук има коне, бе. Да може да ни губа време от епизода.
Гравел. Коне. Дървета, трева, цветенца, много работи. Ого, черен кон даже има. Ако скача, типа няма да се да пробваш. А не ми трябва, аз... Ти можеш направо с О, вилич. Сефни му координати ще видя. Чакай да видя, то май са... А, не, няколко къщи са. Ей, то са обикновените, бе. Така, и сега ще... Не от Санта. Сега ще му видя Blacksmith-а, сейфнах. Сефни координати. Сейфнах. Те по и вилейджери ще имаме още. Преси си да направим от там до там. От нашата къща до тук едни. Ами, Iron Boots, хляб и 5 саплинга. Знам, че саплинги ти трябва, тъй че ще ги взема. И саплинги. Обикновени. Мага, не ми трябва да е. Така, някакъв така не един да си имаме. Така, сега чака да огледам така вилджерите. Така, 8 голд за емералд. Не си заслужава. Аз не съм отдадам голд за емералд. Един емералд за 9 кукита. Охо, то си добър диван. 19 уит за емералд. Затвори го. Къде го затвора? Някъде. Ти ще бъдеш затворник, човече. Фак. Ето ще го затворя. Затвори го, ако искаш, аз ще да го затворя. Омага. Това какво е, бе? Да фък нещо от Cobblestone. Омага. Нищо. Сега кой беше, бе? Къде е избягал, бе? Гати и кучетата са те се. Да е мога за една секунда да ги оставиш. Ти ли беше, бе? О, някакъв 16 пилета за едно емералд. Еми, затвори го, да я затвори такива за емералди. Чакай да аз не мога... Ако не знаеш, има и супер готини вилджери, да за емералди си дадат примерно даймата работа. Което че е pretty nice. Знам, ама нали те са... Нали от 1.8 с професии? Да. От 1.8. Да, от 1.8. Ще са. Да, де. Аре мърде, бе. Да, от 1.8, бе. Аре мърде. Искам настрани да мръдниш. Куче грозно. Добре, то сма дразни. Не, човек. Ама гледаш, бе. А така, в дупката. Право в дупката, бе. Влез в дупката. Най-сетни. Ще стоиш тука. Е така хубаво да се вижда, че има някой тука. Но не са диспални. Оня за уита го изгубих. Не ми дреми за него. Така, тук има горичка, така, от бяло дърво и до нея има за обикновено лава, вода, езерца от лава и вода, пак овце. Така. И вървим сега напред. Това с вилиджа беше добра идея, пък и смисъл добро откритие и обувките скоро ще ми се счупат. Не много скоро да, ама както обичам да се трепа с зомбита и от моите любими цветя вкъщата имам.
Значи да кажа за епизодите на Терария, които ще качвам. Искаш ли рози от нея големите? Не. Хубаво. За епизодите на Терария, от тях ще качвам, ще качвам втория епизод. Първи вече е качен, да. Втория епизод ще кача тези дни някъде, би трябвало. Ако ми остане време, мога да кача. Така, казах, че ще се развивам малко. Поразвих се лекичко. Колкото, нали, да не ме гледате там как копам. Аз спим, бе. Знаеш ли къде съм? Знам къде съм, ти нямаш ли го? Откъде го намеря? Питам те, нямаш ли го? Там имаше овце, ама домързя. Байландо. Вие сега като намеря овце и ще ги потръшкам малко. Идея. Аре бе, ти пък една вечер да я изкараш. Значи тази гора е твърде огромна, някой път ще дойде и ще я запала. Защото съм пироман. Ау, лагва някакво такова. Ти да ни правиш нещо друго, освен да хосташ, какво правиш друго? Хора, до сега играх Терария и имам там, намерих един айтем, който, нали, като цъкнеш два пъти спейса и те изхвърля нагоре някакви облаци в буркан или нещо подобно и сега цъкам два пъти спейса понякога. Ето тук сега си помислих, че ще кача двата блока, защото ушки ми имам два пъти повече джъмп, ама... Вау. Това е яко, тук може да стане нещо. Човек някакъв огромен мост. Кука. Охо, овце, да се направили ли го? Иде. Що? Като не искаш. Що да не искам? Ето ги така, бам, бам, бам! Дайте ми вълната, бе. Къде ти е вълната, бе? Ето е така. Скелет. Така. Малко дърво. Аз съм имал мен дърво. Ей сега като се направи легото, то скелет, че му се случи нещо лошо. Я, бе. Бам! Ще спим ли? Бам! Дай сега само да си сложа легото. Ай, лягай. Мога да чакай малко часа. Пак се гличва. Някак си така много гадно ми се вижда в главата като спа. Ослам! Не трябваше да спа. Ако не бях спал, сега щях да убивам слаймове. Което много обичам да правя. Първо пускат слайм балове, които са ненужни за стики пистини, за някои системи, въпреки че имаме няколко такива слайм балчета. Другото, което е дават много левел. И... Аз забравих да говоря. Какво да ловиш ли? Да говоря. Давай, аз сега се чуя за кой не говори, то оставам. Така, как ме виждате сега с 16 левел. Ще записваш. А? Хич, забравих, че записваш. Някакъв ефика тук си убирам фермите, ляка тост. Да, и аз като такова не говоря много, като не снимам. Но като снимаш, да пиквам, като говорим. Да ми се мори устата, я! Иначе, просто като съм решил да правя нещо, не говоря. Нали, аз така като се съсредоточа
И просто мълча. И ако искаш след малко спре, Да, сега след... такава на вещица. и хора, ако искат, пишете в коментарите, под коментарите Викторе, искаш ли да ти снимам на FIFA? Не само Виктор да не е само той човек, тос там. Той е капризния. Хайде всички! За Виктор! За Виктор! Еми той иска повече клипове, Мика. Ти искаш повече клипове, Меса! което означава повече поредници, което означава дали искаш да ти снимам на FIFA. F3. Иска да снимаш на FIFA, бе. Всички искат да снимам и на каквото искате. И аз съм в там вещерската къща и ще ви казвам чао, хора!